Огънът лумна около 11.30 часа днес в апартамент на третия етаж на улица Добруджа. Първи пламъците забелязали работещите в съседен автосервис, които веднага сигнализирали на телефон 112. Момчетата забелязали дядо Васил да се щура по терасата и да се опитва с леген вода да гаси огъня. Извикали му да се маха от апартамента, за да не изгори жив. Възрастният мъж обаче се оплакал, че не може да намери ключовете за входната врата и е заключен сам в огнения капан. Тогава работниците от сервиза разбили вратата на жилището и извадили дядо Васил. В този момент са дошли и двете противопожарни коли, които бързо угасиха пламъците. Имало е реална опасност от взрив, защото в апартамента е имало две бутилки с газ. На мястото пристигнаха две полицейски патрулки и две линейки. Дядо Васил се качи сам в едната, за да бъде отведен на изследване в болницата. Макар че видимо е доста очернен, лекарите са категорични, че няма сериозни изгаряния, само около 4% по лицето и ръцете. Васил Ангелов каза, че пожарът тръгнал от грейка. Според едни сведения, човек е сушил яке близо до печката, което се е запалило. Според друга информация, искрата тръгнала от запалило се електрическо одеяло. Мъжете от сервиза отказаха да бъдат снимани с мотив, че не желаят да стават медийни звезди. По думите им, влезли са в апартамента, за да спасят един безпомощен човек, което по думите им не е нещо голямо.